В дълбините на мистериозна бамбукова гора, където лунната светлина едва успява да проникне през гъстата зеленина, живеел панда на име Сеял. Сеял не бил като останалите панди, неговите светещи червени очи и огромно тяло го превърнали в легенда, от която селяните се страхували. Те казвали, че той е пазителят на сенките и не прощавал на никого, който навлизал в гората му. Една нощ смел ловец на име Лиан решил да предизвика тези истории. Въоръжен с факла и лък, той влязал в гората, но странната тишина наоколо го изпълнила със страх. Докато се придвижвал напред, дърветата изглеждали сякаш се опитват да го спрат, докато една огромна сянка не се появила сред клоните. Това бил Сеял, чието червени очи проблясвали в мрака. Лиан извикал смело: "Покажи се!" Сеял отвърнал с дълбок глас: "Защо влезе в моята земя?" Но Лиан се изсмял: "Това е просто една гора." Тъмнината обгърнала мястото, а стрелата на Лиан паднала без ефект. Изведнъж той усетил как нещо го хваща за краката и го дърпа в дълбините на сенките. Лиан се събудил в изоставена хижа, заобиколен от ужасяващи шепоти. Когато Сеял се появил пред него, Лиан осъзнал грешката си и помолил за прошка. Сеял отворил вратата и казал: "Никога не се връщай." Лиан се върнал променен и предупредил другите да не влизат в гората. От тогава Сеял, пазителят на сенките, продължава да наблюдава всички, които се осмеляват да се приближат.